Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли в новото видео. Ако за първи път сте тук, аз съм Диди, а този канал е вашето безопасно място. Тук съм, за да ти напомня, че имаш магическата способност да промениш живота си. И днес ще кажеш чао на старите вярвания и здравей на новия си живот. Ще се потопим в света на вътрешната трансформация и ще разгледаме как старите вярвания могат да бъдат премахнати, за да направим място за нови, по-полезни убеждения и възможности. Започваме с една проста, но изключително мощна истина. Ти можеш да промениш всичко. Можеш да промениш най-важното – вярванията си. Ако има нещо, което те поставя в клетка, това е мисленето ти. Твоите вярвания определят начина, по който виждаш света. И в крайна сметка, начина, по който действаш. Въпросът е откъде да започнем, за да се освободим от старите ограничаващи вярвания. Първата стъпка е осъзнаване. Трябва да разбереш кои вярвания те държат назад. И тук не говорим само за големи видими неща. Понякога тези вярвания са толкова дълбоко вкоренени, че ние дори не осъзнаваме, че ни ограничават. Представете си, че сте израснали с убеждението, че парите са нещо лошо или че не са лесно достъпни. Вашите родители може да са ви учили, че парите не растат по дърветата или пък, че хората, които имат много средства, са ги спечелили нечестно. Може би сте чували различни чужди вярвания, които сте приели като свои и с времето са станали част от вас. Това вярване обаче се отразява на действията ви. Ако имате вярването, че парите са трудно достъпни, вие ще бъдете прекалено предпазливи относно всяка възможност, която бихте могли да получите. Ако получите добро предложение за работа или предложение за издигане във фирмата, в която сте, вие ще погледнете на тази възможност като нещо съмнително, като нещо несигурно, защото не вярвате, че можете да получите нещо по-добро в финансов план. Най-вероятно ще спестявате пари от заплатата си, но няма да инвестирате. И по този начин вашите доходи няма да имат възможността да се повишат. Ще се появи само един непредвиден разход и спестяванията ви просто ще отидат по него. Но когато осъзнаеш, че това вярване не е твое и че си го възприел от някой друг, ще започнеш да виждаш колко е ограничително всъщност. Ще започнеш да си задаваш въпроси като: ами какво, ако има по-лесен начин парите да идват в живота ми? Способен съм да направя това и онова, и третото, и петото. Защо не използвам всички качества, които имам и не получавам допълнителни доходи благодарение на това, на което съм способен? Аз лично си зададох този въпрос наскоро, понеже с майка ми работим заедно и влагаме толкова много усилия и труд във всичко, което правим, а мисля, че има по какъв начин да използваме енергията си по-разумно и да я вложим в нещата, които наистина си струват да бъдат направени и които ще отплатят усилията ни. И я попитах, какво ако направим така, че парите да идват по-лесно в живота ни? Защо трябва да бъде по трудния начин, като вместо това можем да направим? И дадох идея какво можем да направим всъщност. А сега ти напомням, че този канал е създаден за теб, за да те кара да се чувстваш добре, за да бъде твоето безопасно място. Така че ако искаш да бъдеш част от това мило пространство, можеш да се абонираш още сега и за да получаваш известия да натиснеш камбанката. Така няма да изпуснеш ново видео, което съм качила. И не забравяй, че съм тук не за да говоря само аз. Ще се радвам да се включиш в коментарите, като ми напишеш свое вярване, което искаш да промениш. А сега се връщаме обратно на темата. Старите убеждения често се чувстват като стени около нас. Стени, които ни държат заклещени и сякаш не можем да се качим на по-високо ниво, докато те все още са около нас. И тези убеждения често звучат като не съм достатъчно умна или умен, никога няма да успея, защото вече съм твърде стара за това, не заслужавам успех. Сигурна съм, че и вие се сещате за ваши негативни убеждения, които имате за себе си, но искам да ви кажа, че тези стени са въображаеми. Те са просто мисловни навици, които ни ограничават. Може би сте преживели ситуации, неуспехи, които са
подкрепили тези вярвания. Може би сте опитвали нещо в миналото и то не е проработило. И сте решили, може би това не е за мен. Може би няма как да бъда добър или добра в това. Но тези вярвания не са факти. Това е вашия избор. Вие да приемете ситуацията по този начин. И този избор може да бъде променен. Сега, в този момент. Има една мисъл, която обичам да си казвам, когато помисля нещо негативно, било за себе си, било за живота си, няма значение. Когато помисля нещо, което не ми харесва, че изобщо е в съзнанието ми. Това е мисъл на Луис Хей, която си казвам. Това е само мисъл, а мисълта може да бъде променена. Нека вземем за пример някой, който е започнал собствен бизнес. Първоначално се е чувствал ентусиазиран, но след няколко провала започва да се съмнява в себе си. Може би не съм достатъчно добър в това, може би трябва да се откажа на време, преди нещата да се влошат още повече. Лошото на тези мисли е, че могат да се превърнат в реалност. Защото мислено този човек вече се е отказал, спрял е да вижда потенциала в идеята си. И ограниченията са започнали да го притискат. И когато ограниченията те притискат, ти спираш да действаш. Ако този човек реши да прекрати този цикъл и започне да вярва, че неуспехите са част от пътя, а не пречка, той вече няма да смята тези моменти за провали, а за уроци, които му помагат за неговото по-добро бъдеще. Защото той получава ценна информация, която може да използва в следващите му стъпки. Начинът, по който можем да се измъкнем от това пространство, което ни задушава, е като започнем да променяме вярванията си. Да, ти можеш да си помислиш, не съм достатъчен. Но в този момент, когато тази мисъл дойде в ума ти, кажи си, не, напротив, достатъчен съм. Мога да се справя. Просто имах нужда от тази информация, за да бъда по-добра или по-добър в следващия опит, който правя. И сега идва най-вълнуващата част. Напиши своя нов сценарий. Време е да се запиташ, какъв е живота на мечтите ми? Кои хора искам да бъдат част от този живот? Какво обичам да правя най-много? Какво ме усмихва? Какво ме натъжава? Какво трябва да си дам, за да се чувствам по-добре? Новия сценарий не е нещо, което просто чакате да се случи, а е нещо, което създавате. Вие сте творците на този процес. И когато се освободите от старите вярвания, можете да създадете нова, вълнуваща реалност. Можете да живеете живота на мечтите си. Помислете си за някой, който мечтае да стане писател, но се страхува да започне, защото мисли, че не е достатъчно талантлив. Но вместо да се отказва, той започва да пише всеки ден. И си казва, аз съм писател. И ставам по-добър с всеки изминал ден. И с всеки изминал ден, той не само става по-добър, той започва да се възприема като писател. И неговото възприятие променя действията му. Той стъпка по стъпка успява да промени вижданията си. И успява да види потенциала си, което му дава възможността да го използва. Тази промяна не става за един ден. Тя изисква ежедневни стъпки. Но именно тези малки стъпки създават големия резултат. Вярвайте в новия си сценарий, защото когато започнете да вярвате, той ще започне да се случва. Защото мисленето ви ще ви помогне да действате. А действате ли, ще промените живота си. Когато започнете да изграждате новите си вярвания и да пишете новия си сценарий, не забравяйте да поддържате всичко това. Новите вярвания не са нещо, което се случва и после просто си е там. Новите вярвания трябва да се поддържат с всеки изминал ден, защото съзнанието ни ще се обърне назад. В ума ти отново ще се чуе «Не съм достатъчен». И тогава ти трябва да си припомниш новото вярване, което имаш за себе си. Колкото повече повтаряте новите си вярвания и ги прилагате в живота си, толкова по-силни ще стават те. И по този начин ще създадете нова, мощна енергия около себе си. Така че, мили мои, кажете чао на старите си вярвания и здравей на новия си живот. Когато разберете, че държите собственото си бъдеще в ръцете си,
Магията просто ще започне да се случва. Само вярвайте в себе си и в процеса. Всеки ден вие създавате нова, по-добра версия на себе си. Не всеки ден е лесен, но всеки ден е необходим за развитието ни. Тук сме си говорили и на други интересни теми, които можете да откриете в канала ми. А ако искате да си общуваме и в другите ми социални мрежи, те ще бъдат тук на екрана, както и ще има линкове в описанието. Благодаря, че беше тук и че изгледа видеото до края и ще се видим отново скоро. Чао! Целувки!